Здравейте всички, аз съм Готика47 от Водохест TV и добрещу на поредния епизод на Нека играем Fortnite Save the World. Обещах ви, че качвам всяка седмица, но за жалост нямам много време да играя. Днес ще играем с моят нов герой, Double Agent Evelyn, чийто левел дигнах доста нависоко и е Soldier и трябва да игра Soldier за един от квестовете си за V-Bucks. Но преди да започнем, искам да ви кажа някои много важни неща. Първото от тях е, че ето тази тениска, да, ето този дизайн. Да счупим играта, скоро ще е в магазина ни. Линк в описанието на този клип. Надявам се, че до седмица ще можете да пуснете поръчките си. Много от вас се искаха, тъй като тя беше изчерпана. Сега я връщаме за някакво време и когато свърши, не знам дали ще я пускаме пак и в бъдеще се планира и нов дизайн. Това е първото нещо. Второто нещо е, че виждате ли тези супер яки слушалки? Точно така, това са супер яките слушалки, които Rockout ми предоставиха заедно с ето тази огромна мишка, която има супер много копчета и една много яка клавиатура, която не мога да вдигна, но е много шарена. Те също ни дадаха и промокод. Ще го намерите в описанието на този клип с линк към RDS.BG, от където може да разгледате всичките продукти на Rockout. И искам да ви кажа нещо. Искам да взривите този линк за Rockout, дето отдолу, описанието на този клип. Да го взривите от кликове, защото така ще покажете на Rockout, че сте пичове и те може да ми изпратят още неща за ревю, на които да направя ревю и ако често казвам няма да ги ползвам, може да има раздаване. Така, стига толкова sell out, защото се обяснявам супер много да обясня какво ще направим днес. Просто ще минем една мисия, защото трябва да продължавам. Аз всъщност играх квестовете си, вече съм в Канивали и днес трябва да минем ето този квест. Ще играем с Soldier Gerome, който има доста интересни скилчета според мен, не съм ги пробвал все още, но до мен е Steelway, който до сега мълча и слуша как се е лаутъм. Надявам се, че Steelway ще си купи тениска. Определено, да. Да. Така че, Steel, готов ли си? I'm ready, bud. Let's go. Започваме. Уоу! Всичко тук е пустиня, Steel. О, е. Добре дошли в пустинята. Build construction, repair, така. Smoke screen, имат life leech attack, смятай. Enemies gain movement speed for a time after taking damage. Значи като ги оцелим ще се засилват. Интересно. Сега на тази мисля с Steelway ще играем с... Прямо ще играя с моя Soldier, както казах по-рано. Скиловете ми са интересни. Петичката ми изкарва два пистолета, които мога да стрелям с тях и правят доста демидж. Мисля, че имат неограничени патрони за времето, нали, докато ми продължава скила. И смятам, че са най-добре за по-такия тежки противници, няма да ги пускам, като има много удобните. Смятам, че картечницата, която е, нали, альтернативната версия на този скил, може би е по-яка, но... И между другото забравях с началото на клипа да ви напомня на едно нещо, но най-вероятно голяма част от вас го знаете. Ето този код, нали знаете, можете да влезнете в item shop-а на играта, да натисните support-а creator, да добавите никъм. Готика долна черта 47. И така всеки път, когато вие си купите някакъв скин, ще помогнете супер много на мен и канала ми, между другото. Това е най-лесният начин да го направите. Ако просто играете в Fortnite и не искате, нали, да купувате тениска, не искате да използвате промокодовете или да взривите линка към Rockout. Дали казах? Линка за Rockout, не забравяйте да го взривите. Също ако харесате нещо на Rockout от линка, може да го оставите като коментар името му и ще говоря с тях да ми го дадат за ревю. И разбира се, ако е нещо, което не бих използвал като пример още една мишка, тъй като имам прекалено много мишки, може да направим раздаване. Мисля, че го казах, че все пак да се поправя, нали, да го поясня просто. Какво трябва да правим в тази мисия, Steelway? Защото ние сме само двамата. Не сме само двамата. Мистер Клин е тук. Той идва да почисти. Ще чисти зомбита, но ще е хубаво да дойдеш при мен да видиш нещо брутално яко. Какво? Айде, че не. Между другото, игра на Макс. Направих си реално настройките на Макс, за да грежи играта възможно най-прекрасна за вашите прекрасни очи. Не знам дали имате прекрасни очи. Може да сте такива криви очи като моите. Да не виждате. Аз съм много кьоров. Ако някой погледне в очите, най-вероятно ще каже... Това е най-якото нещо в игра. Какво? Малки патенца! Уооо! Зверски. Да. А тия зомбите се чуват как дойде до нас. Намерихме патенца, човек. А тия зомбите, верно? Тия зомбите, верно, не знаят какво да правят, бе. А не мога да повярвам, какво тя ги е страх от водата, ли? Какво? Стин, трябва да намерим Blue Glow. И доколкото разбрах... Не трябва Blue Glow. Е тук къде е? Сайфона? Ела тука? Ела на Сифония, MC Фареония. Как помня ли MC Фареония? Не, жалко. Добре, сега така ще сложим един сифон. Трябва да запусим... не може да запусим. Не може да запусим сифония. Ясно, тия сифони им бях намерил от сака, такова е най-оптималният дефенс. Така ли? И какъв е той? Да. Ма трябва да му обратно да се построи.
Е, това нещо, което построих. Да, зомбитата не знам откъде ще идват. Аз така, това е доста добре, бе. Те ще идват от сам, така че... Ми не доведат. Аз имам някаква, аз имам някаква капаня. Така че, може да направя така. Не. Ето, много далече го сложи това капан. Уп. Еми, добре. Да. Давай. Пари. Пари сифония. Къде? А, ето къде чак копчета. Ние най-вероятно ще го опазим. Бая, нали? Оу, те, те май ще дойдат от повече места, знаеш та работа. Добре, тук не могат да се качат. Ей, от тук ще тръгнат да се качват. Ето, ето, тук. Ей, защо ми чупиш стената, бе? What the hell? Какво стана? Това гръмна. Не вярвах, че би направил такова нещо. Не ми изглеждаш като такъв човек. От тия гърмящите, разбираш. Аз нямам почти никакви капани построени. Това е... Уу, какво правите зад мене? О, не! Пробиха го много бързо. Така ли? Да. О! Апгрейдвай! Аз изкарах пистолетите и не можах да смогна да убивам, май. Може би ми трябва още апгрейд на героя. Не, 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 гърмя с това работа. Добре, пак е... О! О, да, сега... Виж сега, аз смятам... Аз смятам, че тая картечница с 130 power е много хубава. Шаутаут на пича от стрима, който ми е донетна. Ако случайно се чуете защо имам толкова опнати оръжия по време на игра на Save the World. Много често хора от стрима идват и ми изсипват някакво нещо като ето това чудо. И аз го използвам няколко месеца. Няколко месеца, ама доста време. Те оръжия издържат много време и след това имам още да кажем. Имаме ли нещо такова? Да, нямаме. Е, това, че, моето оръжие почва, моята хидра почва от 72, пък вижте през колко неща трябва да минем. Така че... не знам какво да ви кажа. Мерси много на тези от вас, които го помагат. Го правите, защото ми помагате много. Да не трябва да... реактивирам си... О, реактивирах сифонията, знаеш. Що го реактивира? За повече. Аз пускам ето къде едно. А, това цяло... Това е идеята на мисията ли? Сифони ли да... Да, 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 идеята е да събираме... Blue Glow, доколкото разбирам. Мисията ни е да събираме супер много... Те идват отгоре, стин! Чакай, какво, къде? Отгоре... Не! Не! Идат отзад. Отзад ли? Ето, от тук ма идват. Нямат срама. Ох, чай да поправим. Малко. Вау, то същата е толкова здрав, че си минал като първия пич по-капана с шиповете. О! Сериозен ли? А. Утокът. Аз мисля, че с този герой имам супер много бонус демидж на хедшотовете, защото мисля, че един ми герой ми даде 75% бонус демидж на хедшот, което е... Ами... Рискуваме ли още? Защото ще вземем само две блю углава, аз викам да рискуваме още пък. Имаме ли някакви капани да разгледаме? Имаме малко капани, поне аз имам. Ние кое защитаваме в момента? Ние защитаваме Беми, дай да направим то 3-3, давай, пускай. Смисъл? Апгрейдни малко стените, ако обичаш. Значи... Ай, сега стените да апгрейдвам. Еми, човек, аз нямам. Апгрейдът като от тях си е. Какво става? Ми, я да, аз изхъбих материалите. Дай взема този камък за тухля. Я не знам дали помага като стена. Може би покривайте. Еми, да, те горе май няма да се качат, ако трябва да сме честни. О! Ой, това бе! Perfect Rock Sample! Легендарен Mission Item. Това не знам откъде... Чупих някакъв камък и ми даде легендарен камък в него. Еми, пичо, я продавам легендарен камък. Имам и легендарна туха долу в мазето. Между другото и тя е легендарна, оригинална, ви казвам. Има сертификат за качество и така нататък. Тя къде отива, бе? Друга не няма. Ме, аз активирам, да знаеш. Активирай, да. Ти трябва да го пазим само 50 няколко секунди, тъй че. Ама... Те бабички само ако спрат да бомбандират. Всичко ще бъде наред. Някакъв пичка отдолу ли идва? А не, че да самак става бутилка, ей. Тая газова бутилка, самак ще така, няма да печем чушки, е. Няма да печем чушки, е. А, какво има така? А, още един легендарен камък. Оле, човек, направил съм богат. Легендарни камъни, човек ще се дигна. Кво? Се случи? А, истин? Да би дупка? Айде. Нали викаш всичко е апгрейднато, ма явно не. Много са стрини зомби. Ами да, тези гърмящите като се сникнат, човек и май отведнъж ги пръскат.
Ето пак има нещо там. Дано да не е гърмящо зомби. Гърмящо зомби, човек, аз се знаех. What the hell? Кво стана тук? Кво беше това, бе? Гати смашера. На... газовата бутилка, знаеш как тежко се бъгна? Като параше надолу. Това смашера изчезна. Ами да. Той ма видя и... О, не. Това е Джеки Чан. Аз имам граната между другото. Чакай да изпробвам да видим. Какво прави тази граната сега? Гармина? Уоу, тя тази граната не е зле? Не, гледа ги ступи. Да, ама след това прави само по 700... Само по 717. А, това Каспар? Кво? Тя защо имат? Какво се случи тук? Тя как съм побъркан? Или объркан? Не знам какъв съм. И двете. Защото едни зомбита просто дойдоха и мисля, че влезнаха в етия портали и си тръгнаха като първите пичове. Да, ами... възможно. Какво да правим сега? А, чакай, ние го колекнахме? Готово ли? Или то все още се зарезах? Мисля, че е готово, а? Да, не ми дава да го активирам повече. Имаме ли Blue Glow? Не разбирам. От него тежко фърчи Blue Glow. Collect, this will disable the siphon. Ами, той май е disable, така че мисля, че е пълен. И сега идваме тук и върткаме това. Disable вам го и... и той ще тръгна. А, ми, добре. Аз не разбирам дали... Това, това зомби иска се самоуби! Той избяга! Едното зомби искаше да влезе в телепорт. Аз тръгнах да го оцеля и тот изчезна, обаче можех да стрелям под мястото, където беше той. Не знам, не знам, някой, някой го гледа, да. Играта. Да, между другото, ако сте изгледали този епизод до тук, моля ви оставете ми коментар какво да качвам на Fortnite Save the World, за да ви е интересно. В момента тази ми се ми е интересна, защото нали, пак е поне малко по-трудна, въпреки че съм със сопното оръжие. Затова изглежда толкова лесно, ако си изкарам нормалното оръжие, сигурно няма да смогвам да ги топя толкова бързо. Какво е това? Торнадо? Уоу, човек има торнадо! Къде е? Тука, до мене. What? Wow, ми ние сме в пустината. Я? Йоху! Моля ли видиш? Да, мога да скокна с това. С борда. Гладер, викаш на тук. Извинете, господа. Може ли да се махне тук? Няма аз отида. Йота! О, тук как ме удари! О, моят... Глед, пак през чука! Умри, бе! Не, не мога да го удрям! О, той ще ме уби, бе! Не, не шугам се, няма да ме уби, само се правя. Да се притесните малко, май. Всъщност, беше забавно как наистина не можех да го ударя с... чука си през щита му. Окей. Когато паднеш и героят ти каже, окей. А, чест, супер! Пустинен чест! Легендарни камъни ги намираме за това наше... Няма проблеми, ние сме добри хора. Помагаме на своите приятели. А ние какво трябва да правим? Трябва да отидем при още Energy Siphon-и? Де са, ей там, далечината, идвай насам стен. Това Каспар е, чай че един Каспар ме нападна. Нямаме време, нямаме време. Ще фейлним мисията, имаме само 10 минути. Да, изгубихме човек, отивай долу в дясно на мапа. Аз не знам всъщност, добре дяле да се... Сдържам Blue Glow-то. Окей, ще отидем напред и ще видим какво ще стане. Да, това може да го активирам. Не, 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 не го... Ела, ела, имам друга идея. Ето тук, надясно има два, ела при мене. Ето тук мисля, че има два. Можем да сложим два един до друг. Нали? Извинете, господине. Оу. Тя пистолети определено не са толкова здрави, колкото си мисля. Rest in peace, Thanos. Убихме Танос. Ми, да активираме тия двата. Еми, е тук един е. Ага, да. И е там е другия. Throw the switch to throw the siphon. Че да не си ги фикснали? Не знам. Кво си ли кажеш? Честно казано, не знам Стинвей. Може би. Просто така стоят нещата. Окей, смятам, че това е много добра къща за нашия сифон. Нямаме много време. Аз даже не знам това, ще го направих така, като ще отпра вратата.
Добре, активира го и си заминавам, се надявам да не дойдат взривяващите се зомбита на... О, дрон. Аз мога ли да направя така? Един дрон ти оставам да знаеш, защото съм приятел. Okay. И виждам, че при тебе се спамват повече зомбита, отколкото при мен. Е, тя са най-страшни. О! Това тук при мен още не е активиран. Знам какво да ти кажа. Аз слагам е тук един капан. Така. Роботите ми виждам, че убиват неща. И както иде тук, бе? Къде идвате, бе, зомбите? Не мога да разбера. Защото са някакви много странни неща. Зомбите се появяват директно до мене. Ето, апич с... Да, той върна се появяват директно до мене. Мах се ти, бе. Окей, супер. Ууу. Имам апгрейд, където като направя 6 кила, май. Чакай, какво? Абе, човек, те се спамват до сифония, ти лут ли си? Да, и при мен така. Много гадно. И много бързо чупят, между другото, много се здраве. Аз ги видях къде се спамва, да е така. Ето така. Ще направим и... Всъщност, може ли да направим два пъти така? Много са здрави тия, бе. О! Бати дебеля. Бати дебеля, то тук ме изнеси от всякъде. О! Идвам. Къде бе? Вой... И апгрейда си стените. Апгрейда ги. Аз набирам тухлички по земята. Чекай, при мен някой да не кърти. Ей, дебел, макс от тук. Ми добре, дай да го активираме. Дай да го активирай го и вой, той настой нещо. Ми... Не знам какво да ти кажа, Стин. Ето те така влизаха, нали? Та няма да го щупат. Ами, е така правиш и капан, капани нямаш ли моето момче? Нямаш ли капани? Не, кой влъзва капани нещо време? Ами, такива като мене, дето убиват неща. А? Колег танкс, не искам да го активирам го, да знаеш. Окей. Така. Така, и къде са тия сега? Тука ли са? Тези момчета ли та бият си, уе? Тези ме бият, бако! Дас, едно пляскане така правиш. О, шит, от другия край. Добре, добре, ще издържим. Аз искам да... Колко да го оберем, сър? Е, супер тъпо, виж ги идват. Идват чак от моят край, това е много нечестно. Така че отгоре, това също е нечестно. Много гадно така. Плана ни да... Двата си хвана лайн не работи, защото се спамват много близо един. Силай, пробиват от този край, човек, какво правиш, бе? Разчитам на капани, не... Ей, капани? На кой капан е ръчета? Той има един капан. Те ги унищожиха. Той беше буквално един капан. Бе го то как мабини му остава да предвредя. А! Добре, сложих такова за хелата, защото съм здрав. Няма проблема. Ами, аз смятам да ги съберем тия. Айде отиваме на този съседния дето, аз го строих и сай. Това е толкова изи. Кое? Това е толкова изи. Нямаше такова забутане тука, бе. Активирах сифония, ето го сега. Нямаше такова забутане тука, бе. Нямам такова, ти имаш ли, а? Нямаш, нали? Нали имаш такова за крафтване? Ами, кой имах такова за крафтване? О, какво се случва тука, бе? Това някакви много бъгави газови бутилки. Това играе като чек тук. Какво, наше? Не знае какво се случва. Ева го виж. Къде, бе? Управи се. Едно зомби играеш като чек. Няма да се очудя. Няма да се очудя. Също да, да благодаря на всичките от вас, които ме адвате в Item Shop-а. Това мисля, че го направихме този епизод. Трябва да ви благодаря. Сериозно, супер много хора ме адвате, направо не съм повярвал. Това са като рекорди за мен. И да, продължавайте да ми изпращате снимки в Instagram. Само че ще ви помоля, ако случайно гледате това и ми изпращате снимка в Instagram, трябва да ми изпратите по някакъв начин, че когато отворя да ви се вижда профила, не знам как го правите, трябва да. Реално аз трябва да цъкна, за да видя снимката и тогава, когато е скриншотна и профила ви се вижда отгоре, и това ме улеснява супер много, така че не знам как да ги изпращате точно по този начин, но продължавайте. Да го правите така, защото ме улеснявате супер много, иначе не знам просто как да ви изкараме името на екрана. Instagram ли е? Да. Като претят нормална снимка. Не, ако... Също да, това ще да кажа, ако мадвате като стори, има голям шанс
да изпусна сторито, тъй като всеки ден получавам супер много съобщения, тъй като Instagram е много тъпо направен. Реално всичките съобщения, които получавам, са на едно място. И дори да ме тагнете в стори, някой път ги изпускам и след това като влезна и само пише някой в тагна в стори, не мога да видя сторито, така че ако можете просто да ми изпратите една снимка, е най-добре. Ама пак казах, трябва да изпратите по някакъв такъв начин, където аз трябва да цъкна, за да я видя, защото така никакъв се вижда горе и мога да лесно да го монтирам в видеята. Също имайте предвид, че не мога да адвам всички, просто сте много хора. Някои хора просто не могат да ги скриншотна. Така че не ми се сърдете. Ама ако ми изпратите няколко пъти, няколко различни пъти снимки, има по-голям шанс. Защото следваме се рефрешват съобщенията. Но се обяснявам. Просто не искам да сте объркани и да ма хейтите и да си мислите, че аз нарочно не ви адвам в клиповете си или нарочно ви игнорирам. Не го правя така, просто сте много, скриншотвам, едитвам, опитвам се. Опитвам се, ма е трудно. Мисля, че трябва да спрем този сефонис, май сме готови. Чакай, доколко стигнахме? Това е за Силвър. Трябва ни още един сифон. Ей, няма да стигнем за Силвър, ле, това е много тъжно. Дай да отиваме на Цето, ма ние няма да имаме време, докато го пуснем. Защото няма една минута. Ей, тъжно. Мисля, че не го сметнах аз като хората. Надявам се, че ще минем добре тотко. Силвър, пускам го. Пускай го. Ама той няма стени около себе, това е лошо. Чаша на гвезди на бързо. Точно така. Ой, кой се оръгва така лошо е? О, те са много! Те пробиват! Още стени не трябват. Трябват ни още. То тук е много яко това място. Да, яко место е наистина. Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу! Место казах, смятай. Место. Ставам истински българен. Е, има едно много яко место. В Fortnite. Има един много як форум. Също, защо толкова от вас не се регистрират във форума, а? Оцелели ли сте до този клип? Искам да ми кажете. Ако случайно гледате това, защото много от вас скипват клиповете. Вие сте на финала, вие сте оцелели, вие сте шампионите с най-високия watch time. Но, въпросът ми е, защо не сте се регистрирали във форума? Ще има линк в топнатия пиннат коментар, точно така. В пиннатия коментар на този клип ще сложа линк към форума. Регистрирайте се, там можете да... Там можете да се регистрирате, да задавате хардуерни въпроси, ще има хора, които ще ви помогнат и... Това го взимам точно 5 секунди преди да свърши! Аз съм щастлив, сега сме на 9, супер. Така че да, ще оставя коментар, ще го пинна с линк към форума, моля ви регистрирайте се, там е супер, ако може да задавате хардуерни въпроси, други въпроси към мен. Да, ако случайно вие пишете ревюта на някакъв хардуер, купили сте си клавиатура, искате да напишете някакво ревю, да го споделите с хората, за да могат повече хора да знаят да си купят или да не си купят тази клавиатура. Ще има и награди, най-вероятно най-активните хора във форума. За момента наградите включват само баджове, но в бъдеще ще са нещо по-интересно. Бе, тази мисля беше супер чил, честно казано, не беше толкова напрегната, но пак успяха доста лесно да щупят стените, това ме изненада. Мислях, че тази мисля, че е мега лесна, ама кани вали май е трудничка. Или просто идваха много от тия гърмящи стени, ни ги забелязвахме и те ни взривяха стените тайничко. Въпросът ми е какъв ще е лута ни? Вау! Това ме тъм зъб на нашите приятели, защото са много милички. И нека видим какво става тук сега. Какво ще вземем? Аз се надявам на много от този зеления камък. Малачит? Малачит ли беше? Не знам. Нима хейтвайте, но ме е трудно да го забравя. Малачит, да. 5 ми дай, да го забравя, да го запомня. Да, разбирате ма. 12 000 experience. 5! Супер, това се струва, това се струва. Вече няма да ходим на някакви мисии да се надяваме на един, както беше преди. Също ми даваме още един квест. Ще ми даде. Какво е това? Frost up! Аз мисля, че нямам фрости оръжия, които да правят frost damage. Това е интересно. И lightning in a bottle и... това ми напомня, че мога да влезна тук, да цъкна на лут, да си взема една пиратска лама. Avast! Seriously, I mean it! Blas! Не е някаква златна лама. Ew, Gotten Games, какво ми дари? Дари ми капани, дари ми experience boost. Дари ми някакъв survivor, който е лав. Ми дари... Бъканиер Джонси! Супер, това го нямам! Той е със същия герой като този, който играхме, но има и Warcry, той е... войник, пират, смятайте. А това е някакъв Lilaf Survival, който... Survivor, който нямаме. А това какво е? Стинвей! Дари ми някакъв нов капан, ти лут ли си? Чакай ти малко! За финала, това е много як, това е... мисля, че трябва да дам в Armory, Schematics, капани... И след това да го видя, и това е Broadside, това е някакво уръдие, човек.
Това са оръдия, които мисля, че се слагат на стени. What? Да, три оръдия и правят Elemental Physical Damage, имат апгрейди, Damage, Durability, Durability. Точно така. Fires a sequence of 5 bouncing cannonballs that pierce through enemy. Изстрелва 5 подскачащи копчета, които минават през противниците. Това според мен ще е много лопнато в някакъв... Ако е, зависи как отскачат, но най-вероятно това нещо ще го апгрейднем за следващия епизод. Искате ли да го апгрейднем? Оставете ми коментар, струва ли се да го апгрейднем или да чакаме нещо хубаво, тъй като много от вас разбират повече от мен. За мен ми изглежда много интересно. Е, това са моите капани. Не знам колко са добри. Имам си... Това са просто, да, най-хубавите неща, които имам. Повечето мисли им помагат. Но, смятам това да края на този епизод. Накратко, да ви напомня какво трябваше да шаутаутна и да разберете като информация. Какво искате да качвам в Fortnite Save the World? Идеи, ако имате коментарите. Линиската, която по-рано ви показах, най-вероятно ще е налична до седмица, надяваме се. В сайта има линк в описанието, voodoohstv.com/shop. И да, бързо на всички, които майдвате в Item Store. И ще се видим в следващия епизод, който се надявам да е скоро. Така че лайквайте и шервайте този. Бай-бай!